българина кой търси за виновен? Никога не търси българина вината в себе си. Никога. Че се е докарал да е безработен или че се е докарал да не го искат на работа, защото не е достатъчно квалифициран или дисциплиниран или каквото и да било. Той не се чувства виновен. Той търси виновен. Правителството, Борисов, Бойко. Никога се